Така, дами, тези два прекрасни коктейли са за вас, да се чувствате весели, щастливи и позитивни, докато си говорите. Много ти благодарим, Деска. Така, днешното лице в рубриката ни лица е едно от първите, които ви представихме в тази рубрика през февруари месец. Лъчезарната новинарка Габи Василева е при мен. Габи, здравей! Здравей! Виж как те посрещаме, трябва да ти кажа и на здраве. Да. И здраве. Така, да ни е лятно, прекрасно и много хубаво. Междувременно може да ми разкажеш повече от 6 месеца вече в новините, нали така? Още няма 6, 5 и малко. Как се чувстваш? Голяма метаморфоза претърпя. В момента си стабилно лице, изключително уверена на екран. Чувстваш ли се така или все още го има напрежение? Ами все още има напрежение, все още на живите връзки ми се изпотяват ръцете. Но определено се чувствам по-добре. Всички хора, с които си говоря, ми обясняват каква градация има, каква разлика всъщност. Аз умишлено си пуснах още първите записи в интернет. Много ми е смешно, когато ги гледам, но няма как. Радвам се, че има промяна. Харесва ми определено. Започнах да свиквам вече. Така че е хубаво. Това ли е твоето призвание или е рано да го кажеш? Има е рано да се каже още. Добре. Въпреки, че пораснах с още една година. Това никой не го знае. Никой не го знае, плюс това така. Кажи ми най-смешният момент, най-куриозният през тези няколко месеца. Има много. Ти самата знаеш, когато постоянно ти говорят в ушето нещо. Има моменти, в които супер ти е смешно и някакво много трудно се стърпяваш да не се засмееш. Правила съм грешки с имената. Първо ударенията. Все още има моменти, в които, както решавам, така казвам нещо. Но пък се измъкваш чаровно, така или иначе. Да. Бъркала съм някои имена на министри, то лесни имена, много куриозно. Та няма да го казвам отново, но беше много смешно. Проблемът при мен е, че когато сбъркам, ми стане смешно и трудно се стърпявам да не се засмея. Аз съм същата, но с практика се получават нещата. Ми е топло тук. Топло е. Юли месец. Лято. Нашия месец, Габи. Тъй, че така. Продължаваш да моделстваш. Безспорно, модата е от изключителна важност за теб. Харесва ти да го правиш. Разкажи ми там как успяваш да съвместиш нещата. Честно казано, доста ми е трудно напоследък, защото с телевизията аз 5 дни съм в телевизията и съботно-неделните ангажименти в модата малко липсват. Мисля, през седмицата се случват повечето неща, но все пак имам колеги, които ми влизат в положение, сменяме се, когато ми се налага. Така, така. Няма как да лишим българската мода от твоето присъствие. Освен това, знам, че беше и водеща на едно модно събитие. Не само моделстваш, не само дефилираш. Преди да бъда водеща в канал 3, са ме викали на конкурси, на някакви събития, така да водя. И от тогава още ми харесваше. Усещах, че е така нещо мое. Няма нищо общо, нали, когато си по-свободен, ти знаеш в лайфстайл предаване, примерно, пък на когато водиш нещо друго, новините тотално различно, трябва да си супер сериозен, но харесва ми. Иначе наскоро, да, беше ми много странно всичките около мен, които са модели, нали, като мен, на ревюто и аз като водеща така се изявявам. Но не дефилира, беше само водеща. Не дефилирах. В смисъл, аз пак бях, нали, облечена с рокли, показвах се естествено обувки, рокли, но главно бях водеща. Това ли е следващата стъпка? Да почнеш да водиш модни събития, след това да организираш конкурси? Ами, честно казано, искам и се все още да участвам в ревютата, но приятно ми е да водя, да. Добре, разкажи ми някой куриозен момент от подиума, да речем. Там има ли такива? Има ли случай да ти стане смешно на ревю, както се случва в студиото, когато сме двете? Има, случвало ми се да бъда на ревю. Щупено токче или нещо такова? Не, щупено токче, чак не. Случва ми се да ми се схване прасеца много, много неприятно. И тогава всъщност бързо се обърна зад колисите. Аз тогава направо паднах, но това не е толкова смешно. Имах един случай, сега няма да казвам с кого, много известен в тези среди човек, с своята екстравагантност и всякакви неща. Беше на първия ред, при който аз излизам на ревюто, откривам ревю и чувам от първи ред: Габи, обичам те! Но супер силно се викаше, при което аз сега няма как да се обърна и да, нали, се обърна, примерно и аз се обичам или нещо такова. И така няколко пъти излизах и на поредния път, в който излизам и ми се вика името и някои такива неща, вече се обърнах, нали, изпратих една целувка и това беше, но
случват се всякакви неща. Все пак хора всякакви има и няма как. Сигурна съм, че не само по ревюта, ами навсякъде, където се появиш с присъствието си, чуваш такива неща. Как успяваш да се справиш с... С вниманието. С вниманието. И тежи ли ти въобще или напротив, като всяка една жена ти харесва това? Ми, някаква степен ми харесва. Има моменти, в които обръщам и аз внимание, примерно. Има моменти, в които отговарям на повече съобщения, да кажем, примерно в социалните мрежи. Случва ми се, но понякога наистина ме изморява. Не разбирам хората, които се сърдят, примерно. Намерили ме в някъде в интернет, започват да ми пишат и ако не им отговоря, как може ти, примерно, какво си мислиш? Ама, нали, смисъл, колко са тези, които ми пишат като теб? Аз ако тръгна да отговарям по цял ден, трябва това да правя. Безспорно е така. Ти си познато лице, изключително красиво освен това. Да, ти знаеш, че аз много те харесвам, така или иначе. След като вече ти знам фамилията и не я бъркам повече в ефир. Мисля, че стопихме ледовете. Да. Не знам, някакви досадни, неприятни ситуации. В смисъл, мъжете понякога са много агресивни. Предполагам, че се сблъскваш и с това. Не само рози не и мили неща рози, чуваш. Шоколади, да. Ами има ги, да, но се опитвам така да овладявам нещата. Повечето пъти страх ме от тези, които са с по-така психопатични наклонности, защото вече започвам да се притеснявам наистина от какви хора има. Защото има хора, които ми пишат примерно всеки ден, специално в социалните мрежи. Затова имам периоди, в които си трия профили. Просто имам нужда да си почина, защото това наистина много време изисква да отделяш и не знам. А кои са близките ти хора? Тези, с които се чувстваш спокойна, с които искаш да бъдеш себе си и можеш да си позволиш да бъдеш себе си, с които си споделяш? Много са малко. Те, им чу, че с всяка една година стават все по-малко и по-малко. Ти ми сподели, че особено след конкурса и короната доста особено са намалени. Особено след конкурса и всички казват, тя се промени. Не, аз не съм се променила. Просто, нали, един път да ти забият нож в гърба, един път да ти подгледат вода. За какво и ти забиват нож? И за всякакви неща се е случвало. В смисъл, особено в тези среди, в които сме... Модните? Но, да, но в модните аз не очаквам толкова големи приятелства. Говоря за приятелствата, които са били от едно време, нали, с които си израснати. Но всичко се променя, хората много се променят, озлобяват се. И аз, примерно, съм... Вече спрях да си мисля, че хората разсъждават като мен, защото аз се радвам на успехите на хората, но при другите не е така. И виждаме твои снимки, ако искаш да ги коментираш за нашите зрители. Тези са от конкурса. По времето още не съм с титлата. От церемонията. По време на дефилетата на конкурса. Беше наистина много, много хубаво. Тук, между другото, ме коронясва. Тази корона падна два пъти от главата ми по време на слагането ѝ. Важното, че си я получи. Това всъщност е тази на второто място. Когато всички казваха, ето, нали, имало е нещо, затова е паднала. Беше много незабравимо беше. Аз бях много щастлива, че съм част от този конкурс, защото 2012 година беше направен по един начин, по който на мен много ми хареса. Показаха ни всичко, което трябва да знае една мис България. Всичките каузи, с които, нали, ние се сблъсквахме. Аз мисля, че говорихме и предния път за това, нали. Но наистина смятам, че така трябва да се случва конкурса и за мен би било много хубаво, ако за бъдеще по този начин го правят. Сега, честно казвам, малко с всичките тези новини. Новини за конкурса не са достигали все още до мен, но чувам, че мисля, трябва да се прави това нещо, а не да има мис. Точно, искам за това да те питам. За мнението ти за безобразните, безумни титли, за младите момичета, които искат да са мис и с Ирина Папазова, това си говорихме вчера. Защо момичетата имат потребност от това и лично твоето отношение трябва ли да се случват по този начин нещата? Аз харесвам, мисля, нали, факт, като съм участвала в толкова конкурси, но, примерно, конкурсите, в които аз съм участвала, са в училищата, в които съм учила, в университета също. В университета беше напук на всички да покажат, че всъщност може първокурсничка да участва, и то пък взех, че спечелих, нали. И след това Мис България за мен беше това, нали, вече върха в конкурсите. Никога не съм разбирала всичките тези мис на различни части на тялото. Мис тук, нали, всякакви мис има. Вече всяко едно момиче е мис на нещо. И то, може би, заради това се превърна в нещо нарицателно. Да, миските и не знам, според мен трябва да се разграничава, защото за мен това не е професия ти да ходиш в месеца на 10 конкурса. Нали, има и такива момичета. Някои са го обърнали в професия, но за всяко нещо си има хора. Сега. Като им харесва на някой да участват в 500 конкурса на година
и по този начин се изкарват пари, нека да участват. А защо го правят според тебе? Какво им гарантира това? Искат, жадни са за слава, да, слава, търсят внимание. Внимание според мен повече. Аз не мисля, че толкова съм търсил внимание, колкото исках да... Мечтаеш ли си от дете да бъдеш мисля? Да, много, да, 10 годишна. Аз съм казвала, когато видях Ивайла Бакалова. Въпреки, че аз на нея наистина, аз на тях да го казвам, много я харесвам нея като човек, много, като външен вид. И всъщност тогава съм я гледала, за мен беше най-красивата, нали, до този момент, който съм виждала. Сега като гледам снимките, колко много се променят нещата, тя с годините много се разкрасява, хубаве е много. Надявам се и ние така да сме, нали, с годините. Със сигурност. Само към по-добро да се променяме. Разкажи ми как се забавляваш, как прекарваш свободното си време, колкото и да е малко, извън телевизията, извън снимките и модните ти ангажименти. Значи, какво... Знам, че обичаш да избягаш във всеки един момент. Да, да пътувам. Сред природата, да пътуваш. Вече толкова километри навъртях на тази кола. Много обичам с количката си. Тя е много малка, така подвижна, навсякъде си се пъхам с нея. Но напоследък почнах да ходя... Се трябва да спортуваме, няма как, колкото и да ми е топло. Само вкъщи не става. Пробвах, сега не знам, то може да се каже, нали? Да. Канго джъмпс. Така. Да, също ми хареса това. Ходя на... с приятели обичам да излизам, но най-много обичам сега лятото да отскачам до морето за 2-3 дни. Знаеш къде. Успя вече дори. Няколко пъти, да. Няма как. Малко ти е отпуската на теб. Не използваме случая да им кажем да те пуснат в по-голяма отпуска, но какво планираш като почивка още? Разгара на лятото или нямаш през август? Още няколко морета. Mm-hmm. И за тези отскачания тук до нашето море, нали, пак се брои, но за 2-3 дни то общо само за купона се отива. Иначе мисля към края на август още една почивка на море и след това септември малко и в чужбина да отида. Супер, пожелавам. За този мечтан Париж, защото вече тази дестинация... Добре, аз толкова... защо разбрах, че ти беше в Париж? Ми не съм била. Значи, Габи, добре. Еми, пожелавам ти тогава Париж. Не знам дали ще ти хареса. На мен ми е малко клиширан такъв един. Ми знам, че е клиширан, но обаче много пък искам да го видя. Много зависи от компанията. Съм сигурна, че ще отидеш с подходяща компания. Знам, че си имаш така съквартирант в къщи. Разкажи ми за него. Виждам и в социалните мрежи, че сте много близки. Много го обичаш. Тя е вече на колко? На 13 години и половина. Здравствали сте заедно. Кучето ми, да. Бети, милата, сега в началото на годината преживя една много сериозна операция, защото поради някаква супер небрежност от страна на другите хора, няма как да си развеждаш ти някакви супер страшните кучета, питбули или там каквито и да са, които са опасни за околните без намордник. Но факт случи се, беше с раздробена челюст, много беше тежко. Като бебенце я гледах, нищо, че е вече на толкова години. Общото, когато съм в къщи, постоянно някъде върху мен. Всичко в нас постоянно се чисти. Насякъде няма как. Като имаш домашен любимец, косми насякъде има. Но пък аз много си обичам. Наистина живота ми е минал с това куче. Къде бягаш? Къде се чувстваш в заслон? Ние рачетата обичаме да се скриваме в черупчицата. Има ли такова място? Да, обичам в къщи. Много обичам да се прибирам в Бяла Слатина. Всъщност, там останаха ли ти приятели? От училище? От съседските деца? Много малко. Те всички отидоха на някъде. Там почти няма... Мисля, специално моя набор. Всичките са някъде в чужбина, са ми повечето приятелки. Но поне пък вече, когато пътуваш на някъде, винаги има при кого да отидеш, нали, познат да видиш, да се срещнеш, да си по бъбрите. Много, много се разпръснахме хората, просто за жалост. За теб вариант чужбина? Ами за сега ще продължа в България, пък ще видим до кога. Чувстваш ли се разочарована понякога от това, което виждаш? Сега си част от новините и всичко, което се случва в държавата и по света, минава през теб. Да. Безумия много. И всякакви, и всеки ден. Да, аз много от всякакви неща съм разочарована, но нека малко по-позитивно. Тези си ги говорим зад камера. Добре. Какво друго искаш да правиш? Какво е нещо? Ти завърши миналата година образованието си, почна работа, продължаваш с модата. Това също ни е така присъщо на нашия знак, да търсим себе си и да сме на няколко фронта. Усещам и нещо... аз, че се търся много. Има ли нещо, за което си мечтаеш или нещо, което искаш, не си реализирал още освен Париж, което ще се случи съвсем скоро? За екскурсията, всъщност да, много искам да пътувам навсякъде. Искам това с пътуванията. Аз имам един списък с... Сигурно са всички дестинации на света, които искам да посетя, но в професионален план може би
Що пък не е кино, бе? Виж, аз вече навсякъде тук сега, докато чаках да дойде моя ред, пях на операторите, казаха, че с пеенето няма да ми потръгне, очевидно. Но, може пък в киното може да се пробва. Може да допреш да от сърце. Да, с сърце пях, но... Всъщност, то киното е доста близо до рекламите, които си снимала, да. Тъй че мисля, че ще ти се получи. Давай заявка. В какъв филм би се снимала Габи Василева? Някаква... Знам в какъв не бих. Този със сигурност всички го знаем, нали? Особено тези, които те познаваме. Веднага ми идва романтична комедия, или не, достатъчно романтичен филм в Париж, Габи. Да, може. Някой красив. Както вървят нещата, може накрая в някакъв психолог. Между другото, сега като казах актьор, се сещам за една страстна целувка на профилната ти снимка. Кой е този актьор, който целуваш? Брат Пит. Да кажем, че от някой от музеите на Мадам Тюсо. Да. Къде? За жалост, да. Защо ми издаваш? Хората могат да си помислят, че наистина съм го целунала. Хората могат да си помислят, че си откраднала мъжа на Анджелина Джоли, защото си по-млада и красива. Разведоха ли се? Ми, последно това четах. Добре, дай кажи, къде е правена снимката? В Лондон е това, в музея на Мадам Тюсо. За жалост, само с восточната фигура все още. Това е единственият човек, който е над определена възраст, при който няма проблем за мен. Смисъл, наистина от 8-ми клас съм влюбена в този човек и тази любов продължава. На мен е малко сладникав. Много да. Е сладникав, обаче пък много си ми харесва. А какъв тип мъже привлича вниманието на Габи Василева? Не, аз гледай сега, не искам да те провокирам по някакъв начин, просто е... Интересно, защото аз мога да ти кажа, че най-привлекателното нещо ми е характера, отношението, начинът по който мъжът ме да, кара да, да се усетя. Точно това си замислих, че за външния вид не мога да дам някакъв критерий, защото вече не ми е толкова... Бе, важен е са, няма какво да се лъжим. Важен е, да, нали, са, никой, какво беше, никой няма да те хареса заради характера ти от пръв поглед. Абсолютно. Но примерно това, че някой... Е, така е станал огромен и си наредил не знам колко броя плочки, в никакъв случай не може да ме впечатли. Но да, характер е много важен. Писал, как ме кара да се чувствам аз? Това ми е най-важно. Романтична ли си? Много съм романтична, да. Кой е най-милият жест, който някой е правил за теб? Харесва ти цветя? Видяхме... Да. Всъщност, ако трябва да съм бъда честна, не ми харесват такива много големи букети, защото мен ми е жал. Мисъл, нали, радваш му се, определено му се радваш, аз толкова снимки имах. И в един момент, след 2-3 дни, това вече е изсъхнало. Аз вкъщи си колекционирам кактуси. Мисля, да човек като мен може да отглежда само кактуси. И аз имам нещо такова, да. Габи, много ти благодаря за това, че беше... Всъщност си последния гост в рубриката ми Лица и последния гост за този сезон на предаването. Пожелавам ти много незабравимо лято, макар че ти ще работиш и през август месец, но така заредена с хубави пътувания и спомени от тях, да дойдеш да ми разкажеш и през септември. Ами аз ще се радвам да ти гостувам и напред във времето. Така не е. Само този сезон. Разбира. Още много сезони. Ей, благодаря. Да. Хубаво лято и на теб, Криси. Благодаря. Продължаваме с резултата от каната и рисунката, която Катето прави. Да видим какво се случва там. Кати и Василена отново са при мен, за да видим вече почти завършен пауна. Докъде стигнахте и какво остава? Ами съвсем сме накрая вече. Останаха само последните штрихи. Ето тук ще направя едно от тези толкова типични, как да кажа, ученца в опашката на пауна. И ето тук сега ще направим още няколко. Колко време ще издържи този пълн и всъщност колко време ще му отнеме първо да засъхне и да разгърне истинския си цвят? Да кажем, че около 15 на минутки ще му трябва още за да изсъхне. И след това ще му трябва поне няколко дни, поне няколко часа, за да попие самата кана вътре в кожата и да се получи тази химическа реакция на оцветяване на кожата. Колкото по-дълго остане върху ръчичката, толкова по-хубаво и по-надълбоко ще попие. Някакви толкова специални грижи, трябва ли да се маже с нещо? Ами да, хубаво е сега периодично да се навлажнява рисунката, само по контурчето, за да може да продължава да попива в кожата. След това... което просто когато изсъхне, се изронва, без да има никаква болка или някакво неприятно усещане, може да намажем кожата с някакво олио или масло, кокосово, например, е много подходящо, за да може да се запечати цвета. И оттам насетне вече
Може само да се насладиш. Финалния резултат, да, но се радваш. Какви хора си правят този тип рисунки? Ами, напоследък повече, разбира се, са момичета, които имат така интерес към индийската култура или пък към арабската култура. Какво нали, си това рисуват, са нещата, какво които искат? Са типични. Цветенца. Цветята са символ на радост. Просто те са подходящи за всеки един момент. Иначе също може да се правят някакви декоративни бижута, както например аз тук просто съм си направила едно пръстенче, няколко точици по пръстчето, нещо, което да просто като за настроение. А има ли хора, които, да речем, се обриват или някакви странични реакции, на които не им действа добре каната? Значи от тази кана, която е абсолютно натурална, от самата кана, не съм чувала да има такъв случай. Разбира се, както много неща напоследък има и неестествени продукти, които се наричат кана и с които се рисува. И тъй като в тях има вече някакви изкуствени отцветители или пък просто различни агенти, които подобряват цвета, задържат го по-дълго или какво ли още не може да се сложи вътре, а от тях вече, ако някой има чувствителна кожа или ако има някакви алергии, по принцип е възможно да се получи. А как се случват рисунките? Правиш ли си шаблони предварително? Ами, не. Обсъждаш ли с клиента, рисувате ли преди това нещата, за да знаеш как иска обикновено, той да изглежда нещата? Обикновено си говорим около 2-3 минутки преди да започнем да рисуваме, за да придобием някакво общо усещане за това, което искаме да се случи. Но в общи линии аз съм щастлива, че до момента никой, който е бил мой клиент, така да се каже, не е държал абсолютно строго на някаква определена форма. Винаги дамите, които рисувам, са така с по-отворено мислене и разбират, че това е изкуство и че то не може да бъде поставено в някакви строго определени граници и не може да се очаква, че всеки път ще се получи точно това, което е замислено предварително. Дами, на които им предстои море сега, подходящо ли да го направят преди морето? Значи, пада ли по-бързо от солената вода? Да, да, категорично, със сигурност. Просто на морето ние постоянно се движим, постоянно се докосваме хавлиени кърпи или каквото и да е. Това може, разбира се, да експлорира кожата по-бързо и да се развали рисунката по-бързо. Но пък от друга страна на морето най-много можем да се насладим на тези рисунки по тялото си, така че според мен е, дори за 5 дни да остане, пак си заслужава. Добре, много ви благодаря и на двете. Пожелавам ви вълшебно лято с много хубави и зареждащи моменти. Благодаря и до нови срещи. И на теб и до нови срещи. Благодаря ти много. Завършвам днешното издание на предаването и последно за този телевизионен сезон с един хубав цитат от Ханс Кристиан Андерсен. Да се движиш, да дишаш, да плаваш, да летиш, да трупаш докато даваш, да бродиш по пътищата, да пътуваш, това значи да живееш. С пожелание да живеете, пожелавам ви на вас много прекрасни летни емоции, хубави, незабравими пътувания и сбъднати летни мечти. Не пропускайте да гледате най-любимите ни предавания през целият месец август, отново в същото време, от понеделник до петък, между 16 и 18 часа. Не пропускайте да следите и новините на канал 3, за да се информирате за всичко най-важно от страната и чужбина. Още веднъж прекрасна вечер, хубаво лято и до септември!